Здравейте, господин Величков. Разкажете ни какво се случва в Ботев Враца? В Ботев Враца положението е се сменя малко в застой. Топката е в ръководството на отбора. Аз имам договор. Моето желание е да си изпълня договора. Много съжалявам, че така се опорочи добрата работа, която свършихме на терена с някакви такива скандални неща, които се появяват напоследък, но в края на краищата явно в България не може нещо да се случи по правилния и по добрия начин. Всичко трябва да бъде опорочено. Моето желание е да остана да работя в отбора. Смея да твърда, че работа, която свършихме, е добра. Смея да твърда, че беше оценена и от спорта общественост във Враца. Съжалявам, че отново се стига до там, че футболен град може би ще започне от начало в стремежа си да направи отбор, който да защитава честта на отбора и на клуба, но в края на краищата нещата, когато не зависят само от мен и от други хора, не мога да предвидя нищо друго. Откъде идват тези проблеми? Дали от ръководството, от общината в града? Откъде идват? Идват от това, че в България треньорите трябва да бъдат послушковци, а не... В интерес на истината не мога да кажа, че някой ми се е бъркал пряко в работата. Чисто спорттехнически аз бях човека, който взимаше решенията и който определяше как да се случват нещата, и резултатите за това са видни. Но именно това мое желание, аз да определям всичко относно селекция, относно състав, е неудобно за други хора, които искат това да се смени и да се промени. Вие лично надявате ли се продължите все пак да водите отбора на Ботев? Надежда не бих казал. Желание да, със сигурност. Аз имам договор, който искам да си изпълня. Макар че обидата е у мен, аз чувствам обиден, чувствам се предаден. Нещо нормално като цяло за българския футбол и въобще за нашето общество, мисля, за жалост е така. Доверието е нарушено, но моето желание е да продължа да работя. От тук на там, пак казвам, ако иска някой да се раздели с мен, то това ще бъде клуба и не зная под каква форма ще се опита да го направят.